колко време ще се прави новото според тебе? За едни 20 секунди мога да направя. За 20 секунди ще направиш мачета. Да. Искам да го видя, искам да го видя това. Давай, 20. Искам да го видя. 19. 18. Няма да успе. Няма как за 20 секунди да сготвя тая панча. Тихомиро. Не съм гост. 3. 2. 1. Здравейте, мили хора, и добре дошли в още един епизод на Шеф реагира. В предишният видяхме, че Шеф Ангелов избра да номинира не само Веселин, но и Тихомиров, защото става много напечено и то толкова близо до финала. Остават само още 3 епизода и той каза, че готвачите ще имат право на много малко грешки. Те именно поради това той връчи оранжевите престилки на двама човека. А сега в този епизод ще видим как ще се справят общо петимата готвачи, които са останали там. И също така, кой готвач за съжаление ще се тръгне от кухнята на Hell's Kitchen. Още един път благодаря, че се включвате заедно с моят канал. Нека да ми какво се случва. Първият финалист Hell's Kitchen ще бъде този, който повтори възможно най-точно моето авторско ястие загадка. 1, 2. Още едно трудно изпитание. 3. Морковчета, микрорастения. Супер красивичния, но изглежда много сложно. Представям ви рибен ребус ала шеф, който познае най-много от ключовите му съставки. Печели. Залогът е изключително висок и само един от вас ще вземе всичко. Имате 90 минути. Готвим! Аз като гледам сега ястието на шеф Ангелов, просто не знам... Не знам какво да си мисля, нито мога да предположа каква риба е, нито мога да предположа от какво е направена панировката. Единствено единият сос, то между другото има два соса, един е зелен, другия е по-оранжев. Бие ми на нещо като портокал или пак, не знам, праскова, кайсия. Всичко може да е направено, вероятно някакъв пот е използвал шеф Ангелов, но пък може да не е използвал пот, откъде да знам, няма как да го вкусам. Рибата, както споменах, вече си остава мистерия, това ще бъде едно от най-важните неща. Също така зеленият сос, аз просто знам, че шеф Ангелов не само този път, но и в много от предишните свои ястия и тем подобни задачи много обича да приготвя пресни зеленчуци, такива каквито са в сезон, например спанак, леворда и не знам какви още са в сезон в България. Сега не мога да се сетя точно, но той в принцип обича да използва точно такива неща, така че ще видим дали някой все пак ще заложи на тези продукти. Не знам дали само на един обаче основен продукт трябва да заложат или пак на няколко. Може да е комбинация между спанак и лопуш, да речем, някакви такива неща. Та непците ще им бъде най-добрия приятел в тази задача, защото все пак те трябва и да познаят каква е панировката. Аз не знам, инстинктивно, като погледнах тази риба, свикам, а то може би в корнфлекс. Шеф Ангелов използвал нещо нестандартно, но пък корнфлекс е много оранжев, не е толкова тъмна неговата панировка, тя, т.е. не тъмна, ами толкова наситена в оранжево, тя е малко по-бледа, малко по-светло. На мен ще им бъде изключително интересно, нека да видим. Чипсите от кой бе това по средата? Не казвате. Днес не говоря. Енциклопедията мълчи. Той е много добър днените предизвикателства. Това е новото пюре от праско. Много ще така ги взимах първомунистикано и не знам да не стана аварен, ама си мисля, че е това. Праскови. С първата минута добре взимам три неща. Лаврак, кладница, праскови. Не е спанак със сигурност. Именно това зеленото, я се чуя какво е това зелено. Бо ми е познато, ама... Грах. Не, не, не. Агредност? Зелено. Да не са някакви водораси, бе? Не, не. А ти, ако искаш да му помагаш на него, му помагай тихо. Праскови. Не само, че човека ще се спаси от елиминации, ами също така ще бъде първият финалист, този, който се добежда най-много. Това, между другото, много се добежда. Това бледо. 7, 6, 5, 4, 3, Веско! Айде, Веско! Едно! Ти гледайте го, Тихомиров. Време да проверим дали някой от вас е успял да дешифрира кода на шеф Ангелов. Използвах треска, шеф. Тихомиров? Цепове. Веско, ти каква риба избра? Лаврак. О, тримата различни. Три различни вида риби. А сега да видим кой е познал. Може би лаврак. И правилният отговор е... Сега ще кажа треска. Лаврак! Yes! Браво, Веско. Браво, Веско! Едно от най-важните неща, протеина. Чирве, каква е гъбата в твоето чиния? Кладница, шеф. Веско, в твоята? Кладница, шеф. Тихомиров? Кладница, шеф. Кладница е верен отговор. Безпогрешни сте, браво, шеф. Чирева, от какво го приготви ти? Основна съставка? Праскова. Тихомиров? Шеф, само праскова. Веско, ти какво използваш? Основната е праскова, шеф. Никой не е използвал нещо различно. Всичките на прасковата. Добре сте. Пюрето в моята чиния също от праскова. Точка и за трима ви. Следва зеленчуковото пюре. Веско, какво използва ти? Куприва, шеф. Куприва, добре. Куприва и сумак. Честа куприва. Куприва е, шеф. Да! Ама не и от куприва. Верният отговор е лапът.
аз ви казах, че шеф Ангелов много обича да използва леворда, куприва, лапът и такива разни сезонни неща винаги. Следващия компонент е морският сос. В него търсим две ключови подправки. Едната определя цвета, а другата аромат. Ванилия за вкус и за цвят лапът. Масло и ванилия направи, шеф. Използвах ванилия, куркума и сланина, шеф. Абсолютно всички сте познали ванилията. Браво, поздравление. Всички взимате по една точка. Благодаря. Но подправката, която дава цвят, е познал само един от вас. Шлева, сигурно. И той... Та, куркума. Ще изравни Веско на върха на класирането. Вторият отговор е куркума и Чилева печели точка. Ах, тази ярка подправка куркума. Остава ни само един единствен компонент. Това е чипсът. Елда, шеф. Около половин час опитване на всяка възможна трошичка. Реших, че Елда. Колебах се между Елда и Ечемик, ако трябва да бъде честен, но заложих на Елда. Моя чипс е от булгур и галета, шеф. Киноа, шеф. Чипсът ми не е от Чилева, май отново познат. Значи на Чилева изглеждаше по-ярко, както на шеф Ангелов. Правилният продукт се използва широко в средиземноморската и близко източната кухня. Изключително богата на протеини и фибри киноа. Зърнена култура. Това е киноа. Той представлява груха на пшеница, позната още като булгур. Чилева, верен отговор. Благодаря, шеф. Ти си първият финалист в Hell's Kitchen 2019. И това не е всичко. На финал като на финал. Отиваш на разкрасяващи лазерни процедури, лазерно заточване, за да сечеш глави на финала. Наградата е твоя, прецени. Искаш да вземеш някой с себе си за компания, да се насладите. Казвай. Светлана. Да, шеф, това би била Светлана. Светлана. Хубава прическа днес, Светлана. Благодаря се. Усеща се толкова много напрежението вече. Според мен и тримата се справиха много добре. Задачите, разбира се, не стават все по-лесни, а все по-трудни и по-трудни. Така че аз нямам абсолютно потърпение да разбера дали ти Хомиров пак ще продължава да се дъни на тези вечерни резервации, защото сега колко вечери подряд го гледахме как се справя много добре на дневните предизвикателства и ги печели, а нищо му става във вечерната резервация и той просто отсякъде издава багажа. Така че на мен ще ми е изключително интересно да разбера какво ще се случи. Но преди това искам да видя дали все пак съм бил прав, дали киноата на всеки 100 грама съдържа повече белтъчини, отколкото булгура. Не че има някакво значение, но понеже шеф Ангел беше споменал за това нещо. От една верига магазин тук в Англия, ето това е киноа 300 грама в суров вариант, но когато се сготви само с вода на 100 грама, тя съдържа протеини, т.е. белтъчини, 4,6 грама, ето тук виждате, има 3,2 грама фибри и както така мазнини 2,2 грама, въглехидрати 16,7. Със съпоставка обаче на това е Bulgur Wheat, ще рече булгур, това, което шеф Ангелов каза, че беше правилният продукт в неговото ястие. Отново 500 грама, но това няма значение, защото тук го описват, когато се сготви отново само с вода, без никакви други продукти, на всеки 100 грама, то съдържа 3,7 грама белтъчини. Тоест, аз съм бил прав, но все пак за колко си говорим. Това е едно, първото беше 4,6, второто 3,7, така че говорим за едни 0,9, дори няма 1 грам белтъчина разлика. Но все пак, ако вие си следите калориите и си, или пък тренирате и следите колко белтъчини трябва да хапвате и колко калории на ден ви се полага, това са много полезни неща, които трябва да следите. Но това беше просто едно съвсем малко отклонение. Нека сега да видим какво се случва в вечерната резервация и за съжаление, кое от вас ще трябва да тръгне от кухнята на Hell's Kitchen. Тази вечер вие ще ръководите кухнята. Тихомиров ще отговаря за стартерите. Да, шеф. Веско, ти ще отговаря за основните. Добре. Да, шеф. Хърбел, порадвай се още малко на ресторанта, че утре ще гледаш само по телевизията. Наско, това са двете най-важни станции. Първа поръчка. Да, шеф. Два пъти салата морски дарове, два пъти спагети карбонара, един телешки зика чаторе. Готвим. Да, шеф. Днес ще готвите за време. Сега и 24. Да, записвам час и 24 и 10 минути. Тихомиров, 10 минути. Да, шеф. И 34 искам поръчката на паса. Да, шеф. Две поръчки нови. Да, шеф. Два пъти салата, морски дарове, три пицети, една карбонара. Едновременно. Готвим. Часа е 26 и 36 ги искам отпред. О, не искам едновременно. Добре. Сега, между другото, много набързо искам да отбележа, че е малко по-различно, отколкото в предишните вечерни резервации, защото много често и то в рамките, примерно на една, най-много две минути, когато шеф Ангел получава нови поръчки от Наско, той, когато ги диктува, казва, искам всичко едновременно. Тоест, той няма предвид стартерите и основите, ами стартерите за някои от тези поръчки, които той има, които е издиктувал толкова близо една до друга в времето.
Та сега той първата поръчка каза, че 24 е взета, а втората е 26, така че аз не съм очаквах той да иска да ги комбинира, но им каза сега, че ги иска отделно. Той не им каза искам ги отделно точно, но се подразбира, че ги иска отделно, защото първо ще издаде едната маса и след това другата. А преди не е правил така много често. Преди той дори им се е карал, че не използват един и същ тиган да сложат две порции за определени елементи от ястията, които трябва да понесат. Също така и за суфлетата, когато има поръчки, той дори много епизоди назад се беше скарал или на Тихомиров, или на Никола, вече не помня ясно кого беше, защо не е сложил едновременно всичките суфлета. Защото както и аз бих вас споменал, ако отворите вратата, докато още се готвят, те ще спихнат и трябва наново да започвате всичко. И единствено може да отворите вратата, ако са напълно изпечени и бухнали. Главно сега шеф Ангел подозирам, че иска самите готвачи да мислят какво да правят за определени поръчки, така нататък и така нататък. Трябва достатъчна съобразителност те да проявят, за да могат вече сами да вземат тези решения. Заради лоши ги петлета, нали? Петлета не съм ги почнал още. Мяйде бе! Какво чакаш? Светле, остават ни 8 минути. Айде, Светле. Работя. Борските дарове, къде са, Тихомиров? Борските дарове, готови ли са? Да. Слухи са, още дресинг ги трябва, много дресинг. Тук не виждам и то на скарина. Светле, къде са скарините? Бави се поръчката, бави се. Бави се. О, не ги е сложила, видяхте ли сурови са? Да, ти 30 секунди. Искам готова салата на пат. Искам да допълня и за тези скаритки. Между другото, когато съм аз в България, се имал шанса да ям кой знае колко много морски дарове и така нататък, защото основно, когато се пазарувам тези неща или пък с приятели ги хапваме, те няма да я ложа, идват често в замразен вариант, така че аз хищни ги харесвам тези неща. Но понякога път се случва и да има такива марки, които зареждат доста добри замразени стоки, но повечето, ако не е да кажа 90% от всички марки, които аз съм пробвал, то се вижда в самата отделена вода. Така че не си мислете, че Светлана не може да сготви за една или да речем две минути тези пресни скарици, защото те са, да, те са големи, те са много по-големи от тези, които продават по огромна част от магазините. Та там скаритките, дори ако се наричат кралски скарити, те са едни малко по-големи, обаче веднага щом ги сложите в тигана или в някаква гореща мазна, да ги върите или каквото и да е там, те се сиват, стават едни никакви. Това са истински скариди. Това са много скъп продукт, повярвайте ми. Това не знам откъде го зареждат. Наистина при тези скариди аз съм работил с подобни, поне тук в Англия. Те могат изключително бързо се готвят, но не и за 30 секунди. Светлана просто откъде ги извади тези 30 секунди, както същите 20 секунди на Тихомиров. Те съм ще сложили му накрая. Ето? Не, нали? Сложих бе, сложих, спри вече ти. Тихомиров, чакам те! Защо да слага, че са накрая? Защото шеф Ангел в предишният епизод му се скара, че не се слага в началото ми в края. 4 минути бава стартери заради тебе. Давай съм. Айде следе, моля те, бързо. Тихомиров, пета минута няма да ги бава. Да, шеф. Тоест какво означава това? Той направо ще ни върне поръчката. Аз ви казах, той иска шеф Ангел през 2 минути да издава не вече едновременно масите, ами точно 10 минути след като е влязла поръчката, така че това е изключително сложно, защото сега не само че едната маса ще се забави, ами автоматично и другата след нея, защото ако единият елемент липсва на първата маса, то няма как да е готов за втората. Това е. Първо следвам, че ще бъргам цялата маса. Айде бе, Светлана. Сурови скариди, ядат ли са за 30 секунди? Ще им падне главата. Следата, колко останаха? 5 минути? 5 минути ми трябва, след 5 минути. Два пъти петлета е една сухо. Айде да видим дали са 5 минути. Език. Соти бокът съм дала петлета, съм заслужила. Само не бързай. Тихомиров! Веско! Ще ми гръмне главата, бе! Чакат си втората поръчка. Ма нали трябва да пускам и аз там храна? Добре, хубаво, окей. Не, аз ще оправя, бягай. Абе, Светлана, остави да ти помогне. Аз си сложа масло от Едит, пусти ме спалах за морските. А така, помагайте си. Всяка квартална кръчма се справи по-добре от тебе. Какво е това, бе? Какво е това? Ай, тая панчета, шеф. Върми не пошли. Изгоряло ли? Колко време ще се прави новата според тебе? За едни 20 секунди мога да направя. За 20 секунди ще направиш панчета. Искам да го видя! Искам да го видя това! Давай, 20! Искам да го видя! 19! 18! Няма да остане! Няма как за 20 секунди да сготвя тая панчета. Тихомиров! Не съм гост. Трябва горелката да извадиш, приятелю. 12! 11! Сега ще ви кажа защо Тихомиров много се издъни. Всеки умее ще гръм. 3! 2! Той тигана не е горещ, но... Спирам! Спирам, сега ще чуем какво ще каже шеф Ангел. Между другото няма как да ни го спирам толкова често, защото сега стана изключително много напечена и само виждате колко съм зареден с енергия. Така какво иска да ви кажа за тази горелка? Иска да ви кажа, че няма как Тихомиров вече няма супер загрят тиган да запържи тази панчета, защото в предишният епизод видяхме, че той дори беше изгорил един път, пък сега няма абсолютно никакъв шанс. То дори не мисля, че и за 2 минути ще да успее, но проблемът на Тихомиров и защо казах аз, че той супер много се издърни в този момент е, че той постоянно дава грешни времена на шеф Ангел, а той това нещо много го мрази. И аз много пъти съм ви споменал, ако сте гледали някои от предишните реакции на Hell's Kitchen или пък на MasterChef, ще знаете, че когато аз реагирам, се опитвам да ви казвам най-важните неща,
които се случват в кухнята. И ако не е, това е едно от най-важните неща, аз не знам кое друго ще е то, а то е да се опитвате по абсолютно всякакъв начин да давате възможно най-точни времена на главния си готвач или на този, който ръководи кухнята. Така че в секундата, в която Тихомиров каза на шеф Ангелов 20 секунди шеф, аз просто знаех, че той в момента си изкопа гроба, нали, фигуративно говорейки. И така вижте го само как е застанал. Той знае, той се знае сега защо излагах аз шеф Ангелов. Толкова много се опитвам, нали, набързо да ги претупам нещата, че въобще не се получава. Но аз не мисля, че вината е цяло негова. Разбира се, той зависи от Светлана, зависи от другите готвачи в кухнята, но главното нещо, което той сбърка, е, че според мен продължава да дава неточни времена на шеф Ангелов. По-добре си кажи истината, кажи му шеф, хайде да върнем поръчката, хайде да забавим, ако може, с 4-5 минути втората, за да не се налага абсолютно всичко да готвим от начало и за да не се налага аз да ви лъжа. Ти обещавай неща, които са неизпълними. Мога, ще ви докажа, че мога. Каза ми 20 секунди. За пореден път, Тихомиров. Господа, се не мога да направиш 20 секунди. И Гордан Рамзи не може за толкова. Какво е това, бе? Супа с масло ли е това? Светлана? Да. Много надигнах, шеф. Ма не михави продуктите. Това е мазнина за поне 4 порции. Без кой готви? Светлана, шеф. Кой? Светлана. Аре, бе, тази следва тази вечер, а мамата бе, чуй. Не само на тебе, ами на Тихомиров. Незнанието не е оправдание. Светлана много се дъни. Чуя се дали тя няма да е застрашена тази вечер. Светлана! Не коменва сега ти. Добре, давайте, няма проблем. Аз имам 6 от Да. Вижте чрева как реагира. Светлана, ако имаш нужда от помощ, кажи. Кажи шупо Светла и обясни какво трябва да готви. Тя не знае какво трябва да издава. И после има още три морски, дай стай тия 4 пъти, Светла. Честно да ти кажа, повтаряш ми един път, два пъти, накрая... 4 пъти, така да не разбирам. После. Аз съм пуснала 4. Колко искате, ще трябва да ми обясни. Добре, 4, окей. Тихомиров, не може така, аз съм пуснала толкова, се правите със едно. Тихомиров, ела тук. Просто искам да допълня, че това не е правилното отношение, сега каквито и да са обстоятелства, всеки трябва да знае какво върши в тази кухня все пак. Да, един отговаря за стартери, другия отговаря за основните, става малко по-голяма какафония, но няма как, това се очаква от тях, те трябва постоянно да си комуникират. И помните ли пък в по-предишният епизод, когато се скара с Ралица, ими долу-горе някакво подобно отношение. Светлана си върши нейното и шеф Ангелов даже като и се скара, тя малко по-така, нали, се окупитва и казва, малко повече мазна бях сложила това, това и ми дава по този начин забавяше колегите си и след това на тях им се ядосваш, защо постоянно говорят с теб и се опитват да разберат докъде е стигнала. Но това, което виждаме, за сега мога това да твърдя. Нов език! Не искам език, конфи! Пак ли? А, е, конфи, аз е мармалат. Конфи означава да се готви в много... В много мазнина, по принцип на малка температура. Както и да е. Как може ми го даш така? Пак ли ти ги готви, Светлана? Да, шеф, сложиш съвсем малко масло. Ма плуват в фолио, бе! Какво става с този език? Тежък мазньоче това. Какво става? Да, вече с този език, бе. Светлана? Да, шеф. Почни да готвиш както можеш. Елементарно! Добре, шеф. Да, шеф. Си просто един ми говори, той ми говори, трети ми говори. Само езикът, езикът е мазен, какво да се чува? Страшно голяма си, за да може да контролира ситуация. Беше мен, ако смали го. Беше мен, не мога ти го подавам, без съжалявам. Блонди, бегай, не се пречкай, че заминах. Без кон. Да, шеф. Да, малко. Три поръчки с основни трябваше да сме издали вече. Знам, шеф. Не сме издали нито едно основно ястие. Не говоря за маси. Какъв е проблем? Не мога да смогна Светлана всичко да направи там. Стартерите се връщат, основните сега съм плъл и аз помагам правя основни. Мисля, че до 10 минути ще почваме да издаваме. Не кардинална промяна трябва. Кардинална. Бъдам за увъртане. Отиди разбери какъв е проблема. И ела с решение. И аз вече се чула да и казвам нещо на тази Светлана. Право да си ода. Единственото, което аз мога да препоръчам е Светлана да се махне от тази позиция и някой друг да застане там. Това, честно да ви кажа, е единственото решение, защото на тях не трябва да се повече и повече ръце там, които да помагат, така че не тотално да изгони Светлана от кухнята, но просто да отиде на някоя друга станция, на която ще бъде по-полезна. Не, че и там няма пак да казва, нали, че всеки бучи на главата, но поне по този начин ще опитат нещо по-различно. Все пак тя допусна толкова много грешки, че не може да се позволяват все повече и повече грешки да се правят. Как мога да решим проблема да почнем да издаваме основи, защото не мога да издаваме нито едно основно и става огромно забавяне? Ами що ме питаш мене, ти си главен, не скършавай. Днес чакам решение от тебе. Шеф, зададе ме Господ, трябва да й помага. Ама за сега някой от нашите. Кога ще отида на стейшън и ще помага да свършат последна поръчка стартери и ще застане плътно до нея и ще наваксаме изоставане. Колко калмари е сложила там?
Шеф, 6 пъти съм и тя не внимава. В един тиган, защото пускат вода. Пускат вода. Чакам 3 пъти повече време да им изкипи вода. Точно така, но... и те се презготвят по този начин. Съжалявам, че пак толкова бързо го спирам, но когато слагате се повече и повече продукти, особено когато започват да са един върху друг, както в началото бяха калмарите, те започват да се свиват и няма достатъчно температура, за да се запържват. А номера не е да се варят в мазнината, докато изкипи водата, номера е да се запържат в мазнина. Както и да е, това беше просто елементарна грешка отново. Елементарна грешка, Светлана се е панирала. Това е. Пътват се заедно с кариите. Това пиле си го налява с някакъв безумен бульон. Никола, колко време трябва да прекара стартерите? Стартери, шеф, ми трябва точно 4 минути. Добре, успоредно с това готви при Светлана, да, защото не може да вземе едно основно. Да, шеф. 3 пъти морски език и един език на четоре има за випа. И един език на четоре? Да, значи сега пускаш 3 пъти морски език, после ще пуснем езика. Добре, седа и гледам срещу мен и добре, че е Никола да спаси положението тази вечер. Тихомиров, ела при мен. Да, шеф. Защо Никола носира предястите? Кой е отговорен за предястите? Да, шеф. А, е, чакай. По какво се изявява твоята отговорност? Никола има право да чете сега. Давам газ на тях, без да им казвам какво за готи, шеф. Давам ти шанс след шанс. Спирам да ти давам. Почвам да ти взимам. Последно предупреждение. Да, шеф. Езика е добър, кой го прави? Никола, шеф! Браво! Гледах да не пипам. Браво, бе, Никола, е! Сервис! Два морски езика, Сълтимбок и език, докъде сме? На 14 минути сме шеф от тях. Само ти го знаеш, бе. Не, бе, чакай само малко. Три морски езика зареждам, два пъти пиле се прави и... 5 пъти морски език. Значи сега в момента Веско казва едно, Светлана казва друго, шеф Ангел се е досвил Никола и той дига ръце, защото той пък има четвърто време просто. Да, знаете какво ще кажа, комуникацията е просто да, несъществуваща явно. Съм казал. Ти ми казал, да, казваш ти 5 пъти. Честно, бих я изгонил и бих почнал да си готва сам месата, ама знам, че шеф ще ме бие с тигана. Загрей олиото, бе, момиче. Загрей го, трябва да го запечатиш там. Как запечатваш на студен тиган? Така е, шеф. Бързам. Но не бързай, бе. Събери си. Светлана, следва инструкциите. Мисли, окей? Да. Всичко наред ли? Да. Ядал съм се на такива грешки, шеф. Ма елементарни са. Аз какво казах преди малко? Трябва да си спокойна. Но ти имаш основа да си спокойна. Знаеш какво трябва да правиш, просто се паникьосваш в момента. Да, може би да. Имаш всички качества и не случайно си тук. Всичко ти е вред. Събери се малко. Добре, шеф. Думите на шеф Ангелов са истински, топли и много подкрепящи. Той се опитва да ви помогне винаги. Да. За хората, които не го разбират, въпреки че им крещи, той иска те да се справят. Това е. Това е най-хубата полента до момента. Благодаря, шеф. Браво, мен. Браво. Благодаря. Топ. Оф, изплуваха накрая, като по филмите. Наско, финално два пъти са от Нимбока. Шерс, това разбира. Шерс! Да, шерс! Бря! Завършихме резервации. Изчезете, ще ви събера след малко. Да, шерс! Ей, скритаха е тая вечерна резервация. Едва ме, едва му успяха да завършат. То в последните 15-20 минути издадоха повечето си марки. Така че аз лично нямам абсолютно никаква представа дали шеф Ангел ще изгони Веселин или Тихомиров или който и да там друг от участниците. Без Чилева, разбира се, защото тя има имунитет. Така че ни очакват едни доста трудни елиминации. И аз лично не мога да кажа абсолютно никаква прогноза, кой подозирам, че ще се тръгне според мен. В крайна сметка има трима готвачи, които се представиха не толкова добре тази вечер. И това съответно са Веселин, Тихомиров и, разбира се, Светлана, както видяхме. Значи единствената, който ни остава, е сега да видим какво ще се случи. Тихомиров. Да, шеф. Смяташ ли, че има още някой, който заслужава да застане до вас двамата тази вечер? Част от грешките в тайминга бяха поради грешки на Светлана, шеф. Светлана, застани до Веселин и Тихомиров. Веско, започна резервацията доста неуверено. В началото ме гледаше все едно за първи път влизаш моята кухня. Но, в крайна сметка, стисна зъби, мобилизира се и стана човека, който харесвам. Започна да организираш работата. Започна да обединяваш марките. Така прави добрия менеджер. Браво. Ти си третия финалист в Hell's Kitchen. Честито, Веско. Благодаря ви, шеф. Ходом, марш, който да продължаваш да се радвам. Единствено не симпатизирам толкова много на Тихомиров, ако трябва да бъда честен. Днес случайно те сложих на водещата станция Месо и риба. Защо? Защото ти си войник и никога не се предаваш. Така е. Няма мисия, която да съм ти възложил и ти да не си я довела до успешен край. Но без нещата не ти се получиха. Така е. И аз в един момент не знаех дали да те прегърна или да те удуша.
толкова ме е доса. Тихомиров. Да, ще. Представянето ти тази вечер беше, меко казано, кошмарно. Вау. За пореден път се убедих, че дори да имаш най-добрите готвачи, ако няма кой да ги води, си гола тези 20 вода, секунди, които му каза, защо му ги каза? Не, Светлана, Гордан Рамзи да готвеше за теб. Заклювам да не знаех, че... Оу! Когато работиш сам, си бог. Когато аз споменах, че Гордан Рамзи не може да ги приготви за 20 секунди, никога представя, честно. Тотално оплескаш нещата. Шеф Ангелов също му каза. Не се оплете здравата. Светлана, Тихомиров, изключително трудно ми е, но правилата са си правила. Вие сте двама, а има само едно свободно място на финала. Ще избера с мен до финала да продължи по-добрият готвач. Светлана. Свали пръката. Даже. Тихомиров, ти си четвъртият финалист в Hell's Kitchen 2019. Благодаря. Честито. Тя не беше номинирана дори. За мен беше огромна чест. Не очаквах. Светле. Наистина. Тук пътищата ни не се разделят. Ех. Онзи горе си знае работата. Това няма да ни последна среща. Е, супер. Надявам се. Браво, да, да. Чудесно представя. Гордея се с вас, шеф. И аз с тебе. Като варта си я харесваш и нея. Успеха всички. Много трудно, защото и Тихомиров много се изгледи. Ех, завършихме още една реакция. Не мога да повярвам, че шеф Ангелов избра да елиминира Светлана. Тя не се беше да не има чак толкова зле. Това е, може би, от близкото време, когато си спомням да са имали вечерни резервации, пък и дневни предизвикателства също. Светлана се представяше като че ли доста по-добре и то смея да твърди от Тихомиров. Но ето че и въпреки големите грешки на Тихомиров и издънките му и меко казано кошмарното му представяне, все пак шеф Ангелов избра той да продължи напред към финалите и за съжаление това означава, че Светлана трябваше да бъде отстранена. Да, следващият път очаквайте да видим Никола, Чилева, Тихомиров и Веселин да се борят за останалите си в шоуто. И както шеф Ангел спомена по-рано, същата вечер ще трябва да напусне още един готвач, защото всяка вечер ще бъде елиминиран по един готвач. Така че както винаги аз супер много искам да ви благодаря за това, че се включвате заедно с моя канал. Надявам се да научавате по нещо ново, както и в същото време да се забавлявате естествено. Пожелавам ви весел и щастлив ден и ще се видим много скоро.